кажа, обаче преди да започнем с кинската презентация, искам да ви попитам, не може първо да се представя. Аз съм Лия и съм биолог от Националния природен научен музей и от вече 10 години се занимавам с прилепи. Повечето от вас идват от презентацията за прилепи отгоре. Аз сега няма да говоря за това, но преди да замина от Африка, изкарах бакалавър по екология, след това магистратура по водорасли и гъби, след това магистратура по физиология на животните и човека. И след нея реших, че е време да направя нещо за себе си, един такъв творчески отдих, за да мога да си събера главата, да си подреда идеите и след това да започна на чисто една докторантура. Да ви попитам за вас какво означава да изследваш. Да намериш много неща. Добре. Това колко важно е за наше човечество, за нашия изследователски дух? Добре, ами всъщност този дух ни е довел на 5 милиарда мили разстояние от планетата Земя. И ако си представите, че преди 2-2 милиона години хората са започнали своята първа миграция, осмелили се да напуснат пределите на родна Африка и реално да сме успели да завладеем целия свят, а и не само нашия свят, и този един далечен така не е недостижим. И не знам, за мен е изключително вдъхновяващо да знам, че толкова много интересни неща се крият за всеки един ъгъл. Напоследък се замислих, че в наше време е доста лесно да пътуваш. За мен е това, което направих в Африка, не беше най-голямото изпитание за физиката и за духа ми. Но знах, че имам и други изпитания, които те са нови, не са изпитания, които доктор Петър Верона изпитва, когато той е бил в Африка. Заповядайте. Не знам, по някакъв начин в нашата модерна изпредствува изведнъж цялото това изследователско движение, сякаш е очевелица, защото хората смятат, че сме изследвали насякъде. Примерно някъде така наистина сме получили страшно много неща. Обаче истината е, че знанието, което сме натрупали за света, за нашия свят и за Вселената отвъд, нашата планета, са наистина огромни. Два дена останахме там да си опаковаме багажите.
да се осъзнаем, защото реалността в Египет е доста по-различна, отколкото реалността тук. И значи много често се оплакваме от трафик, от води шофьори, от дупки и така нататък. Мисля, че всичките ми, цялата ми критика за нашата пътна транспортна система изчезна в Кайро, където там има едно правило, че няма правила и всеки гледа да се движи както си иска. В Кайро има 40 милиона души. Решихме да отидем до края, не вече са 40. Там, в Африка това е, че буквално на 10 години хората се стават 10 пъти повече. Това е един от сериозните проблеми. Решихме да се изнесем малко по-далече от центъра на столицата, за да не умрем на нашия първи ден на експедицията. Разбира се, това по-далече беше на 30 км преди изхода от града. Като ще ви покажа една снимка преди, вече ще видите на края на презентацията как изглеждам след това. Направих експедицията с моят приятел Джейми, той е англичанин, учител по физика. Реално цялата мечта беше моя, но аз никога не съм била способна да си представя, че мечтите са неща, които ние реално можем да изпълниме. За мен е още от малка това да пребуся Африка беше наистина нещо, което искам да направя. Но в крайна сметка то си остане като това уютно место в моята глава, където аз мога да се върна всеки един момент, когато ми реалността стане твърде тежка. Но същевременно никога не съм смятала, че наистина ще отиде и ще го направя. И в крайна сметка срещнах Джейми, споделих му, той много се впечатли и каза ми, трябва да го направим. При което аз казах да и след това всичките малки човечета в моята глава вдигнаха една аларма, паника, всеки се разтича на някъде, защото изведнъж нещата, които нали, добре да ги имаме и само да си ги имаме, те трябваше да станат реално, защото някакто вярва в тях. То много не се вижда на снимките, но вие може да си представите и всъщност за вас има и някакви принтирани снимки и всичко това нещо е благодарение на силовето. Аз абсолютно бях взета и болна и силото направи всичко вместо. Да, вместо нея. Така че аз ми много благодарна, даже бих искала да аплодирам. Ще изникат много въпроси, къде сме спали, какво сме пили, какво сме хранили. Ще започна с това и след това ще продължа с нашата история. Това е един пример за нашия хотел. Мястото се намира в Ботсвана. Посредата сме на национален парк, без никакви хора, но за сметка на това доста лъвове и слонове. В някакъв момент ние осъзнахме, че ние този ден няма да успеем да изкараме 300 км до най-близкия град и трябва да намерим начин да съжителстваме с всичките обитатели на парка. За наше щастие в някакъв момент открихме тази кула, която някой беше оставил за нас и съответно успяхме да се насладим на нещо удивително, защото през нощта около 10 лъва се събраха, ревяха отдолу от нас. Разбира се, може да си представите, ние сме на около 10 метра над земята и в някакъв момент на мен ми се допишка, но реших, че няма да пишка тази вечер. И така че сме спали абсолютно навсякъде, обикновено на около 1 км от главния път, изключително изморени. Казах ви, че още на първият ден от експедицията изкарах повече, отколкото съм карала за един ден в живота си. Това бяха 60 км. Първите 30 бяха в Кайро, а следващите 30 бяха на един страничен път до една огромна 5-лентова магистрала. Но разбира се, ние все още бяхме с европейските си навици и привички и решихме, че е незаконно да се караме магистралата и решихме да следваме този страничен малък път. Оказва се, че в Египет тировете не могат да карат на магистралата и съответно всичките тирове бяха на този страничен малък път и през цялото време ни кръщяха нещо на арабски. Пътят беше изключително тесен и бяхме последното нещо, което трябва да бъде точно
точно там, през цялото време хвърчаха камъни по нас и така нататък. И в някакъв момент един тираджин спря и каза, на арабски, разбира се, тръгна да ми бута колелото, разбира се, моят брат реши, че нещо тук съмнително става, почна да се кара с него, той обаче реши да е много настоятелен и ни изкара на магистралата, която беше абсолютно празен, прекрасен път, невероятен наистина. И в крайна сметка от следващите дни започнахме да използваме главните пътища и успявахме да изкараме по около 100-120 км на ден. Въпросът с храната, заповядайте, въпросът с храната винаги беше интересен и въпреки, че нямахме време много да планираме цялото пътешествие, пък решихме, че ще бъде много по-интересно на вместо да се придържаме към огромни планове, да просто се радваме на реалността и да отиваме където искаме, което за мен е наистина нещо много весело, но за всеки един мъж това е доста натоварващо. Аз съм човек, който ще види една планина, ще каже, хайде да отидем там, след това от тази планина ще види още една. Така че за мен е нещата много по-лесно се наблюдават спрямо това, което аз искам, но за храната и за водата трябваше да бъдем изключително стриктни, защото след 100 км каране на слънцето в пустинята всеки е гладен. До тогава наистина осъзнаваш какво е да си гладен и да си жаден. Тук ви давам едно от най-обсловните неща, с които се хранихме. Това е инджера, една местната храна, традиционната храна в Етиопия. Изключително вкусна. Началото им беше странно да приема, че те ядат на всяко едно ядане палачинка, която не само има вида на палачинка, но и вкуса на кисели краставички. Така че беше изключително интересно. За мен Етиопия си остана държавата, в която целият ми апетит се отключи. Аз искам да опитам абсолютно всичко. На всяка друга нещата бяха малко по-семпли. Реално първоначално искахме да не ядем така от случайни пазари и така нататък, но това се оказа абсолютно невъзможно. В повечето случаи те ти сервират нещо, което ти не знаеш какво е, но в крайна сметка си гладен и няма толкова и голямо значение. А проблемът с водата, обикновено ако остане без вода, Джейми се скрива за храстите, защото когато той е на пътя, рядко някой ще спре, но когато аз съм на пътя, повечето хора спират. Оставаме се с две бутилки вода. Като цяло африканците са изключителни хора там. Много по-лесно човек излиза от собствения път, остава някъде два дена, прави нещо различно, забравя за задачите и задълженията си. И крайна сметка нито веднъж не сме останали без вода и храна, именно благодарение на щедростта на местните. Това, което правихме, за да си я пречистиме, купихме си един такъв филтър, който е много, много полезен, защото можехме да си изсипваме вода буквално абсолютно от всякъде. Филтърът пречиства всичко без вируси, което не е толкова добре, но филтър, който може да пречиства и вируси, струваше може би 3 месеца от експедицията ни, така че ние решихме, че ще рискуваме. Така, и нека сега да започнем цялото пътуване. Аз ви казах, че изминахме 12 000 км и преминахме през 8 държави. Египет, Судан, Етиопия, Кения, Танзания, Замбия, Ботсвана и Южна Африка. Първоначалният план, разбира се, беше малко по-различен, но в крайна сметка, когато си там на място, решаваш да промениш нещата. Първоначално искахме да преминем през повече държави, обаче истината е, че преди да започна пътуването си мислех, че всичките държави, през които ще преминем, ще ги считам за вече изживяни, няма да искам да се върна там. В момента най-голямото ми желание е да се върна пак там. Така че, за жалост, колкото повече пътешестваш и виждаш света, всъщност местата, които искаш да посетиш, не намаляват, да се увеличават. Египет, освен с древната си култура, разбира се, ми изненада и с невероятната пустиня Сахара. Някои от хората, които са правили пътуването като нас, казват, че за тях прекосяването на Сахара е било най-трудното. За мен лично не беше най-трудният момент, защото реално в началото просто ти е много по-трудно
да осъзнаеш какво ти предстои. Защото всеки един ден ти караш 100 км и ти остават още 11 900 км. И си толкова далеч от там, където искаш да застигнеш, че първата седмица си страшно ентусиазиран, вече си изкарал 700 км и буквално успяхме да прекусим Египет за 10 дена, като там все още страдахме от комплекса на европейски туристи, искам да видя всичко и веднага. Разбира се, който е бил в Египет, знае колко натоварващо това може да бъде, особено тогава, когато цялата икономика на една държава се завихря около това да има туристи там. След Египет решихме, че искаме да ходим на нетуристически места и като цяло по-скоро да се придържаме към нашата си мисия. Ето така изглеждаше този пътя с кировете, за който ви разказах. Това мисля, че беше най-тежкият ден за цялата ни експедиция, защото през цялото време този черен път отяха едни камъни към нас. Аз буквално бях сигурна, че те ще ни смачкат, че камък ще ни удари и че просто ще умрем. Този ден с Джейни не си казахме една дума, освен хайде да ядеме. Ядохме на мълчание, продължихме, след това отбихме на главния път и бивакувахме. Разбира се, следващия ден беше малко по-различен, защото тогава за първи път срещнахме друг колега колездач, който е тръгнал да прави същото. Сигурно ли съм различна? Така, отвидят най-голямата ни драма бяха полицаите, които основната им мисия е това да запазят всеки един турист на територията на страната жив и здрав, което се оказа изключително досадно. Да, именно тези полицаи не така карат да се разплачат с момичите. Виждате този полицай, който е посочил пръса извън прозореца, прекараха и успяхме да се измъкнем от тях първите 7 дена. За жалост ни хванаха и всеки един ден скарали с нашата скорост зад нас, за да ни пазят, което беше изключително досадно, защото този енергичен полицай през цялото време крещеше «Baby, baby, come on, you can do it!» което това е един цял ден, докато някой, който си седи на климатик в колата и има много забавна цялата тази ситуация, която откачените европейци седат там в пустинята, въртят педали, защо да някой плаща. Това беше един от най-често задаваните въпроси, ма плащат ли ви? И ние като кажем, ама не, ние си плащаме. И те не могат да повярват, че някой би си причинил нещо такова, без да ми се заплаща. Да, и тези полицаи реално... следващото може. Че, реално в единствената ситуация, в която ние бяхме в опасност, в Египет, решиха да спрат колата и да гледат дали кучетата ще ни хванат. Което не беше много мило от тяхната страна. Но за сметка на това, аз заради, че имам две кучета, имам фобия от кучета, които ме преследват на колело, даже имам такива с ума и вечер. Съответно, че им беше изключително мило да забави темпото, за да мога да бързам напред и да не само да се смея на ситуацията в това, как аз бил блогът с две къски да тича напред да се спасява. Първоначално си мислихме, че има много повече сблъсъци с улични кучета. Това беше първи и последен в цяла Африка. И след това малко преместие, вече бяхме изминали първите си 1000 км и бяхме на едно... Да, това също е клипче. И се отдавахме на предишната вечер на ферибота, който те изкарва от Египет в Судан. Това са 600 км. Решихме да го направим много романтично. Последния залез на годината. Бяхме единствените европейци на ферибота. Не успяхме да изчакваме до полунощ, защото бяхме изключително изморени. Пък и следващата страна е Судан.
където всичките най-големи страхове бяха даре не сме толкова романтични. Това, което видяхте, е подводният знак за Лукотопол. Така. И се озовахме в Судан. Това, което виждате на снимката, е общото това, което представлява Судан. Една безкрайна пустоша. Въпреки че свързваме пирамидите с Египет, в Судан има много повече пирамиди. Реално там има над 240 пирамиди. Изключително интересни, защото цялата велика цивилизация в Египет буквално е била създадена от пирамиди. Те са пренасяли тежките камъни, те са настояли храмовете и същевременно си имат огромна любов и респект към тях. И за мен не беше трудно Судан да ни стане любимото място още първите 5 минути, най-малко след Ченгърът в Египет, след бързащите хора, извън ще се озовеш на место, на което някакси никой не бърза. Суданийците са най-големите африканци, повечето от тях са високи над 2 метра. Може да ви кажа колко съм висока. Аз изглеждах изключително смешно при тях. Като те са ни големи, добри хора, изключително добронамерени. Всяка вечер сме били приютявани в къщата на някой. Разбира се, като някой се покани на гости да прекараш нощта там, ти трябва да вечеряш с неговото семейство, с семейство на родителите му, семейство на брат му, семейство на сестра му. Така че в Судан сме го изкарахме само на вечери, защото вечерите бяха около 4 повечето вечери. И в крайна сметка, така иначе през деня беше изключително топло. В повечето случаи температурата не падаше под 40 градуса. За щастие, Сахара е изключително равно място, така че поне няма нагоре-надолу. Може ли се е възпай? Да. Така, това точно се клипче. На втория си ден срещнахме господин Нури. Мисля, че има една снимка даже с нещо. Така, срещнахме един много мил господин, който ни покани в село Тунгус и каза, че това е най-великото място в Судан. И понеже нищо не знаехме за Судан, защото информацията, която има в публичното пространство за Судан, е свързана единствено и само с негативните неща, които се случват в държавата, решихме да все пак отидем и да видим какво има в село Тунгус. Осъзнавахме, че ще трябва да караме около 100 допълнителни километра по този път през пустинята, но в крайна сметка си струваше да срещнем неговото семейство. Реално нямаше нищо толкова интересно в село Тунгус, но това беше едно от най-топлите и домашни преживяване, защото някакси като пътуваш много продължително, това, което ти липсва е дома. Някакси за мен винаги си е струвало да ходя на пътешествия, само единствено ако някакси осъзнавам колко ценно за мен нещо е дома и имам къде да се върна. Така че в селото му успяхме да презаредиме батериите. Срещаме се с ни много симпатични деца. Това следващото пак е клипче. Така. Така че ми учите, като се снимат, трябва да си правят косата. Насякъде местните деца ни питаха дали имаме химикалките и им оставиме, което беше изключително мило, но това, което се случва обикновено, туристите, които пътуват с коли през цяла Африка, от Судан започна, през цялото време те дори не спират да си поговорят с местните, те просто фърлят едни чували с химикалки, който те смятат по този начин, смятат, че им помага, за да се научат да пишат, ще ги използват в училище. Много бързо разбрахме, че в местните магазини всъщност има огромни витрини с разнообразие от химикалки. Всъщност децата ги препродават и са сигурно правили на интересен бизнес. В Судан, разбира се, имахме едно интересно преживяване. Аз винаги съм си мислила, че най-опасното нещо, което може да ни се случи по време на пътуване, е да ни блъсне кола, защото сме по цял ден на път. Показва се, че най-опасното нещо за нас беше едно лице, което беше видимо развалено, но ви обяснява и на глада на англичанин да минате нещо. Изяде го.
при което същата вечер всичките проблеми започнаха. Намирахме се на около 100 км от най-близката болница, която изглежда по този начин. Това беше най-луксозната стая, която успяхме да се извоюваме единствено защото при влизането си Джейн просто директно припадна. И в крайна сметка това беше най-бързия начин някой да дойде да ни обърне внимание. Проблемът при него не беше свързан само с отравянето, а може да си представите да се отровите в пустинята. Разбира се, че изгубите ужасно много течности, иначе като отгоре няма да може да поемате никаква допълнителна вода и навън ще е 40 градуса. В момента, в който те му премериха кръвното налягане, аз осъзнах колко тежка ситуация, то беше 40 на 20, което е буквално може да чисти като клинична смърт. И доста се притесних, защото дехидратацията е нещо, което не осъзнаваш. Не осъзнаваш момента, в който ситуацията не е изключително тежка, което се случи. Така, това беше първото ни голямо гръбани камъче на пътуването и си спомням, че в момента, в който Джейми се осъзна малко и ме попита, ама то ние сега трябва ли да се върнем, и да ти каза ли нашите. И аз не знае какво да му кажа, защото ако ситуацията е наистина зле, ние трябва да се върне. В крайна сметка не си струва да останеш, ако не е здравословно за тебе. Трябва на следващия ден, той вече беше много по-добре и забравихме колко е било страшна ситуацията и решихме да тръгнем, което беше първата ни грешка, защото само за тази една вечер, в която рано поръщаше цяла вечер, той успя да изгуби 11 кг. Като взяхме на снимката, той няма толкова излишни килограми, така или иначе. Така че неговата имунна система отслабна страшно много. Но в крайна сметка упоритостта ни поведе и успяхме да прекусим и Судан и стигнахме до Етиопия. Където теренът обаче рязко се променя. Много интересно, още 300 км преди да стигнеш Етиопия от равната плодиния, за да ще виждаш един планински масив, долу като някакво видение. Първоначално си мислех, че са някакви странни облаци на хоризонта и след това осъзнах, че ние всъщност наближаваме наистина страната на планините. Не знам дали се речи много от снимката, но в момента, в който влезеш в Етиопия, той е наистина един безкраен планински масив. В повечето дни сме се движили над 4000 метра над морска височина. Като може да си представите от 100 метра над морска височина в Судан, започва едно доста изключително изкачване, края на което Джейми много не се чувстваше добре и тогава решихме да спрем за малко по-продължително в планината Гондар, в града Гондар, извинявайте. И там останахме за малко по-дълго време. Бяхме през цялото... Гледайте, нямам проблем. През цялото време си консултувахме с български лекари и същевременно там срещнахме една невероятна дама, доктор Шите, която продължи да ни преследва до края на експедицията и да ни предписва лекарства, защото тя знаеше лекарските им имена и изключително много ми помогна. Може ли следващото клипче? Така, след като се оправихме, продължихме. Може да видите как изглежда пътищата в Етиопия, има изключително много магарета. Реално магаретата се еволюира именно от Етиопия, абсолютно на всякъде са. През цялото време си нагоре надолу. Имаше дни, в които се изкачвахме изкачвахме 4000 метра до нивелация и си излизахме около 2000 метра. Също време, това е трафикът. Да, също време, температурите си останаха 40 градуса, което на долнището не се усещаше, но когато се катериш нагоре, наистина имаш истинското усещане, че умираш. Другото нещо за Етиопия е, че има хора абсолютно навсякъде. Там, в момента, в който влезеш в Етиопия, до края на Етиопия не е имало место, където да няма
пет къщи, можеш да видиш над 400 деца. И за нас точно тези деца се оказаха изключително интересни за обслугване, защото тези 4 къщи най-вероятно ще имат около 8 възрастни и толкова много деца. Единственият начин да се справиш и да възпитаваш деца е с камъни пръчки. Защото етиопците са един много горделив народ, те са една от двете държави в Африка, които не са били колонизирани и същевременно тук в момента са над 110 милиона души. Територията не е толкова много, същевременно популацията е изключително млада, обикновено се състои от деца. Тези деца са изключително интелигентни, седат по цял ден на главния път, скучаят и виждат едни лъскави, бързо движещи се мишени буквално за тях, при което за тях най-забавното нещо е да те замерят с камъни. Реално ни беше огромен страх, защото повечето колонизатори, прекосяващи Африка, решават да не прекосяват Етиопия, хващат автобус и да директно в Кения, защото аз не мога да се оплаша от едно 8-годишно дете, обаче има една такава тъжна истина за камъка, че камъка винаги си остава камък, независимо кой го хвърля. Но някакво съзнахме, че те го правят, за да им върнеш внимание, за да спре, защото от скучание, защото ми дава да ходят на училище, понеже на улицата се изкарат много повече пари от туристи, тъй като до Етиопия имат изключително ефтини самолетни полети, реално там туристопотока беше най-голям. И същевременно обаче едно е като човек да се предвижва с кола, тогава и да се удари камък, все пак си малко по-защитен. При нас нещата изобщо не изглеждаха родови. Както ви казах, Джейми е учител. Реално от началото на Етиопия решихме да не правим както правят другите хора. Обикновено поездачите карат с една голяма пръчка на бисайдите. Това са чантите, които закачаш на задната си гума. И те не нападат децата, но просто за да всяват респект, размахват пръчката. Обаче моята логика беше такава, ама чакай, Джейми, ти как ще върнеш в училище до година и ще разкажеш тази история и те ще изгонят просто. Нали, все пак нашите представи за възпитанието са на едно различно ниво. Разбира се, доста ни се промени, защото в крайна сметка, наистина, така се възпитаваш 200 деца, всеки един от тях с силен характер и вие сте двама души в едно домакинство. Имахме една много смешна история, както си казваме, в някакъв момент от едно поле, едни, може би около 40 деца, тичат към нас, ако виждам, че събират камъни и крещат Ферранджи, което е местната дума за, тя малко така според мен е дори обидна за бял човек, при което аз вече се паникьозах, нали? И че ми казва, не е спокойно, ми дай сега ще продължиме, може да спреме, за да ни замерва. Но в някакъв момент един лъскав джип с огромен надпис Save the Children, което е една огромна организация, която се опитва да се справи с проблемите на младеща там, премина покрай нас и си казахме спасение, джипа спря, един възпитан европеец излезе от него, и неговата реакция беше да си направи тениската на една кошница, да почне да трупа камъни в тази кошница и да тича след децата в полето, при което ние четем надписа Save the Children, гледаме това, което се случва и осъзнахме, че този човек най-вероятно прекарал твърде много време в опитите да възпитава хора, които не искат да възпитават. За мен Етиопия е най-любимата ми държава и значи звучи странно, не съм възбив по никакъв начин, но това тяхната гордост, тяхната начин да си запазват културата, дори в най-модерните им диско песни, хората са облечени с техните носители, те навсякъде ги носят,
имат си един техен традиционен танц, който за мен изглежда изключително смешно, но пък това е нещо, което те харесва. В момента, в който останеш много по-дълго там и наистина влезеш в истински контакт с тях, виждаш една нация, която ни най-малко не желае да мигрира в луксозния Запад, а иска да си остане там, защото обича земята си, харесва традициите си и смята, че това е най-красивото място на планетата. И за мен това е много вдъхновяващо, защото, може би, защото аз идвам от България, знам ли, че ми се включили толкова много и за него беше изключително странно, но за мен това човек да обича дома си е нещо изключително ценно и то може понякога да те спира или да спира цялото развитие на държавата, но си мисля, че все пак не защото нали, аз искам на мен да ми е интересно да има разнообразни култури и така нататък, но нека си разнообразието в културата в нас има такава красота на живота, която ние малко или много започваме да губиме. Другото нещо за етиопците от Египет и Судан, които са мюсюлманска държава, тя е първата, първата християнска, в която влязохме. Е едно изключително важно християнско място, където се успели да се запазят стари трудове и визи. Единственият начин, по който те са направили това, е като са вдълбавали църквите си, но не подобно. Ние сме вдълбавали църквите на Господа скали, но ние сме го правили на такава вертикална скала, нали, с фасада. Това, което те са правили, е само на върха на скалата, отгоре вдълбават надолу и по този начин единствената възможност ти да видиш тази църква, като седиш точно на ръба на Мерия. И така са успели да спасят, защото са успели да останат християни, защото единственият начин да стигнеш долу до църквата е чрез един алгоритм, който ако не знаеш как да стигнеш по него, няма начин да го научиш. Там обаче имахме и още една трудност. Аз съм тръгнала с едно българско колело, което успя да издържи до края на експедицията без нито една повреда, за което аз съм много горда, защото бащата на Джейми е изобретател и той смяташе, че моето колело няма да стигне до края със сигурност и че трябва да си взема някое по-добро, например канадско. Джейми реши да последва неговия пример и неговото колело умря в Ефлопия. Първото му колело умря там. Което на нас ни приде доста добре, защото успяхме да стигнем до пустинята Данебел. Отидохме на един туристически тур. Това, което виждате, е много особено проект. Това е рано първата в света мина чрез солна мина. Може да се изпочвам? Да. И тук това племе е Афаус. Все още събират по техния древен традиционен начин слота. Реално се стигна до тази част на пустинята. Те преминават един преход от 7 дена със своите камили. Може ли се вземи? Той клича направо да ще се снимат. Да, точно. С своите камили ходят 7 дена през пустинята. Това се счита за най-горещото място на света. Средната годишна температура е над 50 градуса, включително през нощта. Там няма начин да стигнеш с колело и заради това ние бяхме от един доста добре климатизиран джип. Беше много интересно да видим това нещо, но също време за мен беше изключително страшно да видим начинът, по който тези хора се трудят. Аз си мисля, че аз се трудя усърдно и така нататък, но 7 дена те само ходят, за да стигнат на местото, на което ще извадат зелените плочи и след това се връщат още 7 дена, за да ги продадат. И за тези 14 дена труд те изкарват лично $40, което е сравнително доста добро заплащане за там, но същевременно не знам, в моята представа това беше нещо много, много нечестно. Освен на пустиня, Данеки е известна и с едни други много интересни неща. Реално това място се намира на 150 метра под морското равнище и е
точното място, където е станало шичупването на арабския континент, континент и на Африка. Може да наблюдавате много, много такива активни вулкани. Това са едни сярни езера, чули сме за Йелоустон, това е Йелоустона на Африка. Тези красиви жълти езера продължават с километри. На нас ни беше позволено да си ходим абсолютно навсякъде, нямаше нито една обозначителна табела. В някакъв момент екскурзоводът ни каза, че тези езера са с ПХ около 1,5. И аз осъзнах, че ние правим нещо изключително опасно и попитах, има ли някакви инциденти с туристи, някой може да се препълне и да падне. И той каза, ами да, миналата седмица една германка, ама то дойде бързо хеликоптера, сега дано все пак нещо се възстанови. Това след като още не най-големия орган на цялото тяло и може да си представите колко неприятно би било да попаднеш в тези езера. Имахме късмет. Все пак, след това Джейми отида до столицата, откъдето си взе многото колело, а пък аз успях да стигна до тези църкви, които ви показах преди малко. Обаче в този момент държавата обяви бедствено положение. Всички пътища от и към столицата бяха блокирани, навсякъде имаше военни, които се разхождат. Джейми беше някъде, аз бях на тотално друго место. Реално доста се оплашихме, защото имаше шанс това бедствено положение да остане доста дълго време, защото проблемите на държавата те са решени все още, те няма да се решат за един ден, за една седмица. В крайна сметка успяха да ме натоварим на един автобус само с бели туристи, които стигнаха до столицата и оттам ние продължихме нашето пътешествие и успяхме да видим своя първ хипопотам. Там повечето от вас знаят, че хипопотамът е най-страшното животно в Африка, най-много хора изяжда и така нататък. Това е изобщо медиана, най-страшното животно в Африка и в целия свят е комара. Той убива най-много животни, не точно той, но маларията. Така че там най-малко не беше най-опасното нещо. За да се предпазим от малария, през цялото време от началото на Судан до края на Ботсвана сме пиели всеки ден по едно хапче доксициклин, от което ни падаха ногите на ръцете. През цялото време ни изгаряха носовете, но в крайна сметка човек не ни прави избор между едно зло и друго зло и за мен това беше по-малкото зло. В повечето случаи ще ме видите да карам колело без каска. Не знам защо след тези щърки съм с каска. Може и следващото сутринче. Така, само за да придобиете малко такава представа, какво представлява Етиопия наистина. Знам да не забелязвате, аз съм с нея през цялото време. Срещате ли друго ездача Ричард, който беше ужасен от етиопците и затова решихме да останем, да му позволим да кара с нас, защото той наистина не харесваше тяхната култура. За мен и Джейми това беше по-скоро забавно, защото по някакъв начин те много искат да си комуникират с тебе. И ако ти не искаш да комуникираш с тях, то тогава е сериозен проблем. Но ако искаш, тогава може да изпаднеш в страшно много интересни ситуации. Буквално там се чувстваш като не холивудска звезда, не знам, според мен е нещо много по-голямо. Всеки един ден ти се налага да кажеш по, може би, 500 пъти, здравейте, как сте и така нататък. Всичко на техният език, което много ги впечатлява и те наистина много се радват, когато човек положи усилия да опознае културата им, а не ги осъди така предварително. И след Етиопия се озовахме в Кения, където вече започна така същинското пътешествие, не защото Кения беше трудна или нещо такова, а защото Централна Африка
класа техника и точно на този насърки нямам всяка вечер да срещали различни хора, знавали при различни хора. Само ми кажа, че тази лиза не се разруши, защото съм паднала, а защото там хвана и дъждовният сезон, който доста промени плановете ни. Оказва се, че там като вали наистина вали и буквално имаш естественото, че се движиш през водопад. Този водопад успя да разкъса лизата ми. И така, това беше една основна трудност за нас. Оттам бяхме решили да преминем през Уганда, но се оказа, че там дъждовният сезон е още по-страшен. Повечето пътища, през които трябваше да преминем там, сме превърнали в една буйна река, клас 5, ако знае, ако разбирате от реки, това е река, по която ако влезеш, може и да не излезеш. Хили е изключително красива, освен на прекрасни хора и невероятна природа. Най-кото нещо е, че срещнахме един биолог, казва се също Джейми. Той реши да ни вкара, да ни позволи да влезем в националния парк, в който работи. Даже ни натовари колелата на неговия джип и ни позволи да караме един на черен път, на който той твърдеше, че няма лъвове. Само че ние през... Може ли това е клип, че само не виждаш? Да. През деня успяхме да караме с около 300 жирафа, да е абсолютно навсякъде. Както ви казах, вече беше започнал дъждовния сезон. Дъждовния сезон промени Африка по невероятен начин. Някакси дни тази червена съпочва, която е абсолютно навсякъде. Всичко зеленява, всичко става живо. Животните имат своите бебета, всичко е енергично, има вода и изобилие от тъна навсякъде. Така че беше много точен момент да пристигнем там и наистина да видиш природата в нейния разцвет. Освен че ще ни позволи да влезем в парка, те там имат един спасителен център за хищни птици. Това е Джордж. В момента Джордж си има приятелка, даже съвсем скоро най-вероятно ще си имат бебета. Това е африкански орел, който не е толкова застрашен за сега, но истината е, че в Африка проблемите с природата са изключително големи и не са свързани с местните хора по никакъв начин, а с нашите инвестиции там. Така че да успяхме да се докоснем до Джордж. Моята физиономия не е случайно такава, тъй като Джордж се опита да му хапе по главата. След това стигнахме до Танзания. Аз просто виждам, че съвсем скоро ще си навлезе в края на презентацията, гледам и избързвам. Танзания, понеже, както казах, пропуснахме Уганда, Руанда и Танзания. Се озовахме в Танзания, за което съвсем не съжалявам, защото Танзания е една огромна държава. И в крайна сметка има много повече смисъл да останеш по-дълго време на едно место, колкото да видиш така съвсем частично някой. В крайна сметка не е идеята да направиш огромен брой държави, а да ги направиш качествено. Това, което виждате, е това, което сме яли абсолютно през цялото време там. Те едат страшно много пиле, едно зелено нещо, на което аз не му разбрах името, за мен беше най-интересното нещо. И дялото нещо е огали, което е тамшния качамак, прави се от царевично брашно. Местните хора смятат, че съдържа 100% протеини. Аз се опитах да ги угадя, че не съдържа нито един протеин. Те ми дадоха един много тъпла стабилен дълг. Ами добре тогава, защо нашите жени имат такива хубави дупета в такъв случай? Аз казах, добре, значи е протеин. Стана на приятел нашите сполове. Това са темата на Масаи, почти половината от територията им е взета от тях. Там има част много различни племена. Тези младежи имаха iPhone. Дойдоха, помогнаха ни да си направим огън. Преди това, понеже е дъждовен сезон, тя ни изпитваше изключително трудност и общо взето по 2 часа на вечер му отнемаше да направи огън. И тяхното присъствие тази вечер му се
време, самочувствието му, за неговите способности за оцеляване в, в дивото, но те ни показаха някакво много хубави трика, чрез които след това ние абсолютно навсякъде можехме да си палиме огън. И следващото това също е клипче, но нека ще науча. Аз съм удивена от техните музикални способности. Мисля, няма такъв глас, няма такава... Една, то е една любов към живота. Но странно, не видях нито веднъж човек да се кара с друг човек. Примерно малко е страшно на автогарите, малко страшно, защото има една тълпа около 20 мъже, които се опитват да организират автобусите, което е явно изключително сложна логистична задача. Те не само, че организират автобусите, но и грабят багажа на всички и работят на някъде, при което попаднеш и на автогара, там наистина е доста стресно, но абсолютно навсякъде трудът е хората са ги страшно положителни и спокойни. И не само защото ние сме там ги наблюдавам. Аз наистина не видях един човек да се кара с друг човек. Споменах ли за водата, тя наистина е проблем в Африка, като мен на Coca-Cola е доста по-сериозен. Това е табелата на местната болница, разбира се, е спонсорирана от Coca-Cola. Всъщност всичките табели почти навсякъде в Африка са спонсорирани от Coca-Cola, дори табелите на къщи, на всичко, пътни знаци. Реално там много по-ефтино да си купиш дволитрова бутилка Coca-Cola, колкото половин литър бутилка вода, което е доста абсурдно, защото в крайна сметка в колата има вода и още доста други неща. Бутилката е от толкова пластмаса, но те наистина се опитват да завладеят всичките водни ресурси на Африка и го правят по всякакъв начин. Аз разбира се, това е изключение. Като един билог, сега билог по време на цялото пътуване. Цяло Джейми знаеше, че в момента, в който ние върви колелото, скочи от него, затича се пред тия, вероятно нещо малко, животинче може да бъде и блъснато в Тазания. Видяхме изключително много камерони. Това, но всеки ден по 3-4 съм спасявала от пътя. Така, някакво наистина е малко трудно да прецениш, чак аз ще успея ли да пресичам, да го взема и да спаса и двама ни или не. В крайна сметка, наистина африканците са много по-спокойни хора от нас. Реално, аз като карам колело в България, съм доста по-притеснена от трафика, защото хората бързат, а пак и хората не бързат, имат толеранса към тебе. Пък и не всеки ден срещат руса жена, която им се кара да набиват змия и хваща с ръце и така нататък. Тях смите са нещо, което може да убие децата им, защото пролази в дома и така нататък. Там имаше и доста чудани. Реално през деня те си почиват в водните пространства, но вече излизат и си се хранят само единствено с трева, но са и доста страхливи, за това понякога нападат хора. В същото сърце, в което видяхме този приятел, се оказа, че преди два дена жена е била нападната от хипопотам. Така че има си рискове, наистина е въпрос на преценка. Но освен, че има рискове, има и някакви положителни моменти в следващия. Това е клипче. Намираме се на последния... Ще го върнеш ли? Да, и само си. Добре, това е едно клипче, в което на последния бъдир в Танзания. Тези младежи решиха да ми помогнат. Ме бутаха през цялото време, бяха страшно ливи. И този последен вигер е между левъщата държава, Замбия. Това ми се също е.
където видяхме изключително много животни. Само ви кажа, че до Бутуана възпяхме да видим нито един слон. Реално не сме имали възможност да ходим в твърде много национални паркове, защото Африка е място за богати туристи, такива каквито ние не сме. Африка не е място за младежи по никакъв начин. Там един ден за един човек в национален парк струва $120. Това не е покрива храната. Сигурно ще спрете в ресторан, който е три пъти по-скъп от най-скъпия ресторан в центъра на София. И реално там туризмът не е за местните хора по никакъв начин. Повече от тях също не са виждали слонове, също не са виждали лъвове, защото там загубата на дивата природа е нещо огромно. Реално трябва да отидеш в национален парк и да видиш животните. Там не можеш да ги видиш свободно, да се разхождат навсякъде. Мен ми се стори доста тъжно, че аз съм имала шанса да видя лъв преди някой човек, който живее на континента вече 40 години. Но там всичките туристически агенции, всичките скъпи хотели по средата на националните паркове са собственост на богати европейци и нещата ще продължат да бъдат така. Замбия ни пробуди наистина много приятно, защото успяхме да стигнем до водопада Витория. Тук вече бяхме изкарали 9000 км. И мога да се пиша, мисля си, че не ни остава просто нищо, в смисъл една секунда поред и сме до крайната ни точка. Значи, в момента, в който преминеш границата от 6000 км, изведнъж страшно много се променя възприятието, защото почва обратно за броене. Вече всеки изминал ден ти имаш много по-малко, отколкото вече си изминал. Разбира се, тези 6000 км ги стигнахме по средата на нашето пътуване, така че първите 3 месеца страдахме от синдрома, ама ние никога няма да стигнем. И вторите 3 месеца страдахме от синдрома, ама ние сме там. Да, и следващото клипче. Дъждовния сезон на Водопада Витория не ти позволява да бъдеш целия. Реално е най-продължителната водна завеса в света, ни цели 2 км. И е в мен една от най-красивите граници, на които съм била. Това е границата между Замбия и Зимбабве. За жалост, ако идеш там по време на дъждовния сезон, няма да видиш всичко, което ще го усетиш, защото в момента, в който си на около 200 км от водопада, виждаш един огромен пушек. Ние решихме, че е пожар. След това разбрахме защо местните наричат водопада реално пушешкия дял. Воси оттуня. Да. Гърмящия дим. А момента, който си доста близо до самия водопад, си абсолютно голям, чисто мокър. Ние да очаквахме, че ще бъде точно така. И тогава изгубих телефона си, същевременно такива гуми. Смятаме ми откраднат раницата, понеже дори се развира се киванията там. И в някакъв момент Джейми снимаше част от на майка с две малки бъбунчета, беше оставил раницата на земята, въпреки всичките големи знаци не си оставил раницата, не си дипай раницата, не визи страница по-добре. И един огромен алфа мъжкар, дойде при нас, започна да тери раницата, аз я хванах. Този момент Джейми разбрах какво се случва. Аз просто пуснах раницата, тръгвам да тичам, може би на около 50 метра осъзнах, ама аз зарязам Джейми. Обърнах се и забелязах, че той е в... той раздава емоцина. Не реално, той заплашва върху да си тръгне и успя да спаси раницата ми с всичките ни документи, пари, всичките ни ценности бяха там. Така да... Знам, за мен Замбия беше едно от най... Аз така го казвам на всяка една държава, че тя ми е най-любима и така, така да ми прави впечатление, просто наистина е необходимо, просто да имаш някакъв личен контакт с едно место, да ти стане най-любимо. Хората са страшно добронамерени, но най-голямо впечатление в Африка ми направиха африканските жени,
повечето от тях носиха по две гърдета, огромни места на раменете си, 20 литра вода на главата си, ходеха с най-красивата изправена стойка и една красива елегантна рокля. Нещо, което е едно такова много красиво женско достоинство и величие. Аз там през цялото време осъзнава как дали от духовезнето, моята стойка, защото прилог не беше най-подходящото, беше през цялото време така, но сега си подходна така и осъзнава, че съм изобщо обикрана по никакъв начин. За хората в Замбия колелото е един от най-важните инструменти на града. Постоянно виждахме и хора, които пренасят неща, които те буквално нещата бяха примерно 2 метра стърчаха извън колелото. Просто държахме някаква магия. Ще време карате да скриват по-бързо от нас и се подиграваха и маха. Крайна сметка, преминахме границата Бунда, а не стигнахме до Ботсвана, която беше предпоследната държава в нашия списък. Най-дивата за мен, защото там хората са наистина успели да запазят много от тяхната природа. Това е нещо, което вече е губено от повечето африкански държави. Първите 6 дена бяхме вкарахме на главен път, който е единствения път там, но преминава през 4 национални парка. Реално всички хора на Кракушка, много слонове там. Имаше наистина изключително много животни. Ние вече не вярвахме, че слона изобщо съществува в природата, понеже да караш 10 000 км да не видиш слон в Африка. Значи някой да изглъжда и също толкова много. Но в крайна сметка първия път, на който видяхме слон, той просто пресече главния път. Аз бях с гръб към него, с гръб момиченко, ще опита нещо да ми обясним. Аз бях в средата на една история. И трябваше да си свърша цялата история и съответно видях само огромните крака и задница на слона. След това видях страшно много групи от 100 слона с малки удивително. Да видиш как майката, ти реално да видиш едно бебе слона е страшно трудно, защото всичките майки знаят много добре как да се позиционират, така че ти никога да не го видиш това бебе и само виждаш една част от едно малко боче, една маничка от вашето време. На време от това да видиш бебенце, слона се оказа много трудно, това също е клинче. Така през цялото време имаше всякакви неща навсякъде. Там осъзнахме, че това да си русо момиче в Африка е много по-лесно от това да си англичанин там, защото в някакъв момент Джейн отново имаше проблеми с новото си канадско колело и той реши да го спре, понеже по-бърз реши аз да продължа напред, като оговорката беше аз карам 30 минути, след това, ако не обвинява, или спирам и чакам и стопирам, кое питам дали са го видяли, или тръгвам да карам на обратно. Обаче аз се мислих за научните ми проекти, каква докторатура искам да правя и последно бяха минали едни 2 часа и половина, в които аз не бях спряла. След това осъзнах, че съм направила доста голяма грешка, защото в крайна сметка ние там нямахме телефон навсякъде, нямаше как да му кажа. И реших да спра и да спирам колайтата, да ви не са възяли. Те ми казаха, че то е много близо, обаче от това разстоянията изглеждат нещо съвсем различно и в крайна сметка аз усъзнах, че да, той сигурно е близо, той кара по-бързо от мене. Седна и заспах на главния път и около 1 час по-късно Джейми ме събуди, много сърдит. Чак съм си спазил оговорката, видимо оплашен. Казва се, че там, където той е спрял да кара, да си оправи гумата на колелото, една кола с туристи е спрял, му казала, че има около 4 мъжки лъва в района в момента. Ние трябва да сме изключително внимателни. Той знае, че си изпратил приятелка да поеди напред, за да сме по-бързи. Същевременно неговата приятелка като един жив пример за това какво е шматка. Беше забравил за цялата оговорка, поспах се хубаво, кара без напрежение и така нататък. И същевременно обаче това не е намиране.
10 км до края на това и съм атлетирала около 40 км сама и беше абсолютно сигурен, че също лъвът ме изял мене и вече си мислеше как ще кажа на родителите ми. За щастие, нищо не ми се случи. Всички чувате ли вече от едно така, но пък вече към края на пътуването бяхме доста изморени, това всеки ден да учиш къде да спиш, какво ще ядеш, цял ден на пъти, цял ден на слънце и бяха леко така е устрещени. Аз се опитвах всяка вечер, прочета по две научни статии, даже си бях взела лабораторна тетрадка, за да си повеждаме едни данни. От мен са първият човек да пресяхал Африка с лабораторната си тетрадка, без да отвори ни веднъж. Но нямах бекъп на цялата информация, която бях събирала преди това две години, така че си я носих копия с мене. Да, тези млади приятели останат с нас цял ден. Казва се, че са млади фермери, имат да си собствена земя, които са за 100 крави, изключително оправи умани деца. И след това стигнахме в Южна Африка, която се оказа много по-трудна за мен, отколкото очаквах. Не защото ми беше проблем, че трябва още да поезя 1000 км, защото съм шматка. Разбира се, не бях проверила как мога да си изкарам виза за Южна Африка. Бях си изкарала виза предварително за Судан, за Етиопия. Знаех, че всички други може да си вземеш визата на граница. И от Южна Африка за мен винаги била най-развитата африканска държава и бях абсолютно сигурна, че и там ще може на граница. Оказва се, че за българи това е най-трудната виза, която можеш да си изкараш. Имах около няколко десетина дена разправи с визата. Накрая ще просто си пратя паспорта до България. Хората от посолството страшно много ми помогнаха. Но тук аз бях в ситуация, когато трябваше да вярвам на африканска поща, че ще докара паспорта ми не до къде. Не само, че ще докара до Европа, ами до България, която е държава, която е известна само на най-големите футболни забравяници в Африка с името Христо Стоичков и това е. Ако някой знае за България, то знае него. Аз преди това не знаех, защото е толкова известен. Там се не може да получат, защото хората наистина много обожават футболното спорт. Това беше един нещо, което те знаят за моята държава. И аз ще спорта някакъв случай, аз не знам. В Южна Африка, още на първия ден, срещнахме едно семейство. Може да го бъдем? Едно семейство, което се оказа, че има семейство на точно 100 км от тях. Такъвто, което се оказа, другото семейство има семейство на още 100 км. Трябва всяка вечер сме спали в собствени къщи. И първата вечер реших да ви покажа какво е африканското барбекю, едно нещо, което не подявява ракия като алкохол. И бяхме много впечатлени на петата пържола. Аз лично искам да просто си ходя да спа. Оказва се, това нещо ще се повтаря всяка една вечер в Южна Африка, когато ние не впечатляваме, попадаме при новото семейство, което е така добро да ни приведи. Те искат да ни изненадат и да ни покажат нещо ново за нас, което отново беше същото барбекю. Първоначално им казвахме, ова те вече ни го показаха. За някакъв момент осъзнаха, че те много се разочароват, като чуят, че не го виждаме за първи път и не го опитваме. Така че след това решихме да спестим тази информация и се правихме, че ядем южноафриканско барбекю всеки път за първи път. Знаем, че се изключително много щрауси. Като цяло те са известни с това, че не харесват колезаки. Нас ни догони нито един. Друго нещо, което много ме впечатли, след тези гнезда, огромни гнезда, те включват някакви пащурки. Цялата територия на Южна Африка ни виждахме страшно, не знам, страшно голямо постижение на физическа архитектура.
отвратно, един си отвратен отдих от клиентите, именно да се завърна с пълна сила. Там успях да чета доста статии и мисля идея за култура, която се надявам да ми съществува. И тя се свързана с едни видите, които хибернират в Европа. Същите видове ги има и в Африка, но там не хибернират. И аз това, което искам да разбера, е в каква степен зимния съм от тях, се показва ключово едно нещо, което е уникално и може да ви шокира. Но това нещо нарича хромозома. Крачките на хромозомите са нещо цяло. Трайчетата на хромозомата, която съдържа цялата генетична информация на това живота цяло, се наричат домерия, тези розови шапчици и с продължението на живота те стават по-малки и по-малки за нас са хората и това е процеса на старението. Нещо, което не се е случило по няколко вида приятели. И в много научни статии се казва как най-вероятно това ще те спият зимен сън. Тяхната цялата на жизнена функция е неактивна в тези 3-4 месеца от годината, забавят метаболизъм, дишат веднъж на една минута и така нататък. Най-ключовия фактор за това, че те са едни удивителни дълголетници и най-вероятно техните клетки крият една тайна на дълго на вечния живот. И сега искам аз наистина да видя дали наистина зимния сън е свързан с това. Сега имате въпроси. Какви пенски пенни? Да, можете след да свършим и с въпросите да разгледате самата изложба. Айде, това е този първи слон, който не видях, защото много говорих.